Ти не си ли Алиса? Да. По кой път да поема? Това е нашето училище. Заповядай. Тук можеш да се запознаеш с историята на училището, а тук с проектите, по които работим. Това са здравният и стоматологичен кабинет. Изучаването на чужди езици е богатство. Чуждоезиковото обучение е с традиции в училище Гео Милев, а от есента ще има прием след 7-ми клас на паралелката с усилено изучаване на руски език. Компютърен дизайн и приложна информатика изучават учениците след 8-ми клас. Те се занимават в този и още 4 модерни компютърни кабинета. Весело е, нали? В училище има още един физкултурен салон, тенис корт и спортни площадки. А за онези, които обичат театър, са театралните групи Отражение, Синя птица, Хит. Това беше моето училище. Хареса ли? Да, даже повече от моята страна на чудесата.